Прекрасен празник, прекрасен театър Весел. Честит рожден ден на театър Весел. Да ги аплодирам. Ще се позволя и още нещо от мое име. Всъщност всички вие, децата на Велико Търново, имате невероятния късмет, че имаме театър Весел. Самите те правят една прекрасна собствена продукция, но и успяват да доведат при нас купените театри от цялата страна, така че на практика вие виждате най-доброто, което могат да видят децата на вашата възраст в купения театър. Благодаря на театър Весел за тяхната идея и инициатива. И да ви всяка добра идея и инициатива, която проблема от община Велико Търново, работим прекрасно партньорство. И имам честа и удоволствието да поднеса поздравление от името на кмета на общината, господин Даниел Панов. Един поздравителен адрес. Уважаеми господин Василев, приемете моите лични, както и на всички наши съграждани, искрени сърдечно поздравление във връзка с 20-та годишнина от създаването на театър Весел. Създадения от вас Куплен театър вече 2 десетилетия е част не просто от културните институции, но и от порастването на две поколения млади великотърновци. Водените с много умения и душа от вас и вашите съратници купли, въвеждат децата на Велико Търново в света на изкуството, на доброто и светлината. Поне две поколения деца с радост и усмивки се спомнят вашите спектакли, изпълнили ги с радост, но и с размисли и учене чрез приказния свят на смелост, доблест и достоинство. Признателен съм за успешното реализиране на общите ни проекти и усилията ни да направим възможно децата и родителите им да имат повече възможности да преминават заедно в чудния и красив свят на изкуството. Като пожелавам на вас и на целия екип на театър Весел, на първо място здраве, изразявам убедеността си, че успешните ни и радващи децата и родителите съвместни проекти ще поднесат в бъдеще. Честита 20-та годишнина! И още нещо като на нарожден ден, като нарожден ден, и ние сме се подготвили с цветя. Благодарим от сърце. Надявам се, че съвместната работа на театър Весел община Велико Търново ще продължи за бъдеще. А сега искам да ви кажа, че... Благодаря ти, Милишка. Искам да ви кажа, че имаме скъпи гости от наши театри, партньори, които редовно гостуват на сцената на театър Весел. А това са колеги от драматично куплен театър град Хасково. Скъпите колеги от Държавен куплен театър Габрово! Благодарим ви от куплен театър Габрово! Искам да ви кажа, че още 3-4 минути търпение, ваши ще бъдат балоните, само се бъдете сега. Още 5 минути балоните са ваши. Така, искам да ви кажа, че тук на сцената ние, актьорите от театър Весел, ще поканим и наши сътрудници, с които сме работили в годините, които са били наша подкрепа, и бързо ще показваме създателя на Пингвинчето Фраки, тази прекрасна група, която вече 20 години е в нашия репертоар, а това е сценографа на драматично музикален театър Константин Кесимов, Лидия Къркеланова. И така, много ми е приятно, Лидия, това е чаровният сценограф, който е приготвил и подготвил нашата група. Благодаря на Лидия. Така, още един гост има тук на
на нашия празник. Ние не един. Всички вие сте наши гости, но от тези, с които сме работили, ще поканя актрисата от драматично-музикален театър Константин Кисимов, Стефка Петрова, с която ние сме работили също заедно. Ако ви смените за Стефка Петрова, тя също е наш гост. Заповядай, Стефи, много ми е приятно. Наш гост е Стефка Петрова, която също е била част от вашите спектакли. Освен това, искам да ви кажа, че тук очакваме на сцената и още една актриса, с която театър Весел е работил, а това е актрисата Цанка Цанева! Благодарим! Дойде време да отбележа и основната актриса в репертуара на театър Весел, актрисата Елка Баланова, с която имаме най-много спектакли. Която работи 20 години. Аз искам да ви кажа само едно, благодари, че успява да работи с мен на 20 години. За другото се досещам. И така, дойде ред и на нашата чаровна сътрудничка Галя. Галя, заповядай на сцената, очакваме те. И ще ви кажа, че Галя, мога ли да се назова както аз желая? Ще назова се със същото име. Галабина, прекрасната Галабина. Благодаря ти за това, че ти си част от театър Весел. И последно очаквам на сцената един мъж. Този мъж се казва Йордан Добров. От читалище Искра! Аплодисменти! Нашата подкрепа, опора и сила Йордан Добрев, който в продължение на 5 години дава всичко от себе си, за да се случват спектаклите и съвъртните спектакли на театър Весел и на всички гостуващи спектакли. И накрая искам да ви кажа, че много ми благодаря още веднъж. Имаше още гости тук, но сцената е ваша. Най-много благодаря за